На предаването другото лице е гостува в град Варна и среща своите зрители с Стефан Мавродиев. Здравейте, това е вашия роден град. Как се чувствате всеки път, когато се завърнете тук? Аз се връщам главно лятно време. Или ако имам турне в театъра във Варна или в другите места, в където се играе Варнеско лято и така нататък. Или примерно тези фестивали. А, но аз си го обичам много града, понеже съм израсъл в него. Всички улици, всички места, всички кишета, вълчета, къщи, страхотно хубави, много интересни. И много ме боли, когато видя така да жестока намеса в атмосферата и във въздуха на града на разни странни постройки, които служат на хората само за да се приближат по-близо до морето за нищо друго. И се разрушава понякога много хубави неща. Има много о, случаи такива, но града има една специална своя атмосфера, която аз много обичам и предпочитам а, видеи, пред много-много други неща. Има още няколко места в моята родина България, които по подобен начин ми действат и си ги знам също наизуст и си обичам да си ходя на тези места. Обаче Варна си ми е началото. Споменавате началото. Връщам ви назад във времето и ви питам как започна всичко, как се срещнахте с а, театъра, киното. Ама ние от деца почнахме. Тук има много голяма силна традиция и в момента. А, но, но началото беше с една жена, която се казваше Алла Герова. Тя беше много висока класа жена с а, обноските на така леко техния начин, аристократичния малко. И тя не занимаваше с сериозните висоти в театъра. Станиславски, Немирович, Данченко, ако ни бяхме деца. Тя разказваше за тях. Всичко малко леко напевно говореше, но чудесен български говореше. Тя съпруг беше един голям наш композитор Геров. А, та, прекрасно живеехме от деца, от 7 годишно, от 6 годишно някъде. Варнаска комуна, театъра, в който играе сега, ние там правихме нашите представления детски и това беше голямо вълнение тази група е огромна. Значи толкова много хора влизат в този състав на Ала Герова. Един от тях е моят приятел Марин Янев, с който се учили заедно и да сега продължаваме да играем. Ако почна да ги изборявам, много хора са. Много. Даже имаше един а, а, прокурор на Филцев, Никола Филчев, който, който... също от тази група, само че той е 4-5 години след нас, той е от малките. Атмосферата там беше магическа, както се казва днес. А, е, как се казва, въображението беше сложено на предъстал. Е, е, това, с което човек живее, а не бита. Е, Големи щурти сме връщали, но се бяхме страхотна компания, невероятна. И така почна всичко. И тя се поуди в нас. Е, сега, кой колко таланти имал, кой имал, а ти вече обаче тръгваш по този път и живееш с това, и то става твой живот. После станахме студенти а, в, в Витис. Пак бехме подобни хора. И след това по театрите, Пловни, в страхотна група направихме там. Колко ни събра. От, една група е невероятна. А, та, та, ето, това е а, живота на театъра, дишането в театъра, живеенето заедно в... А, заради едно нещо, което всички искат да стане. Никой не иска да не стане. Непривично за бита, който не окрежава. Много хора искат да не стане и пречат. Ние сме на а, държавата на самопречищите си като пречим на другия, ние пречим на себе си. Що не го разбираме това, не знам. Извинявайте, за дето тръгнах без да ви се обадя. Обаче ние с тимето се наговорихме да фащаме към града. И е крайно време да делиме някоя по на работа и добре платяне. Защото... Защото живота си е живота. Винаги съм искал това, което съм участвал, да бъде по някакъв начин уникално, да изразява това, което аз мисля наистина, заедно с другите мои колеги, да и се договаряме някакси, ние се разбираме. И целта е била да, да влизаме в различните области на, на живота на човека и, и различните жанрове и средства да ги използваме според случая, според това какво какъв е материала, каква е, каква е, историята, да й намерим ключа, да намерим а, поведението си. А, а, аз много обичах да кажа, ама а, аз съм играл тук, а пък тук съм съвършенно различен, тук, а тук па нищо нямам. Така че аз не мога да кажа кое е точно. Я, яд ме е, че имаше един период в, в, в тези, тази промяна, като беше празно по телевизията, непрекъснато даваха някои наши филми, които бяха красиви, отлични, брилянтни филми и непрекъснато ги даваха. Един период от време, след който всичко това се забрави и всички тези, целият този период направене на такова изкуство полека-лека отиде някъде е, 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 и просто живота го отвя. От това е най- най-ми е така тъжно за това, но към който и филм да се обърна и да го погледна и да кажа, искате ли да го гледате? Аз съм сигурен, че на вас ще ви хареса. Сега няма да говоря за Козия Рок, няма да говоря за Мера според Мера, 24 часа дъжд. Има един филм Зелените поля, което аз много обичам. Мисля е много, много човек от Варна, Цветодар Марков, който си отиде от внезапно за всички нас. Той направи два филма, които аз много харесвам и cine, И двата игра и, и, помагам и драматургически. Един е... е, е Последният те ще го сега в неделя. Е, докато Ая спеше за актьорите, за живота на да театъра, но то не е само за това. И е, Лов на древни хищници беше първият филм. Затова съм много нахален, че си мисля, че мога... Може да направим още някакви работи, защото ние, няма, ние, ние сме алчни. Алчени за такава работа, за нещо такова в театъра и в киното. Но времето си казва думата и ние не се усещаме, както полека-лека ни праща в... Каква глуха някой беше там. <laughs> не знам как девета глуха. Нищо се противляваме. Това е положението. Как се съпротивлява Стефан Мавродиев на времето? И, изобщо, какво е усещането, когато включите телевизионния екран, както споменахте, и се видите в един по-различен образ от това време? какво то, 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 то е направеното? Нещо се е направило. Е, си показаха на парченце от не знам, не чух, не видях, то го даваха през ден между 90-та и 90-та някоя година. Сега абсолютно го забравиха. Той е от тази поредица с а, опас, опасен черт, са в една поредица. Те са така милиционерска, полицейска, но от истински случаи. Всичко истинско, да. а, е истинско там. Тоест, имаше много-много хубави неща. А, така че където ми се обърна като го погледна, ако го видя, аз ще го гледам с удоволствие. Няма да се притеснявам от нищо. А пък това, до което ме питате, е много важно, понеже е, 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 сега а, аз намирам, даже да не е нещо, което да не мога да го направя в момента, намирам е, така възможност да го разработя в главата си, така че да го виждам вече. Аз понякога правя постановки като режисьор, не знам да не знаете. Сега последно се играе Иванов на Чехов в Ладешкия театър. Това е в последната, последната постановка, която съм направил поред. ред. Uh, Това .е. представление, което се гледа много от хората и за ако не сте го гледали, когато почнем да ги даваме тия представления. Та, uh, uh, имам идеи, в които ми, главата ми бъкат и когато намеря образа и ги видя и вече се чудя как, мисля как да ги реализирам. Много тънък момент. Трябва се намерят от някъде пари за, за всеки случай. Ето такива работи. Но въпросът е, че тук бъка, и, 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 и оставам. Докато то ме ръга, и аз трябва да го измисля. Знам, че няма да мога да го направя сега. Но като го измисля, и цялото го видя, викам, че то готово е, само утре да го почне и готово. Разбира се, че знам, че се занимавате с режисура и това е нещо, за което много ми се искаше да поговорим, тъй като предаването да се казва другото лице. Каква е разликата от това да бъдете на сцената и от това да контролирате процеса на случване на театъра? Аз. Не, не... Аз като ги гледам, аз гледам всяко представление, мое. Аз като ги гледам и е прекъсвам, че съм вътре в това. И съм с, с, с тях, всеки един миг, аз играя с тях. И, и съм там. А, тоест, а като ви казах преди малко час, когато го видя представлението в главата си предварително, а предварително, ако не го видя, аз няма да го правя. Ако не, не си го представя как изглежда, с му, дрехите му, няма да го правя. Тоест, да го вържа. И когато го вържа в главата си, просто го, по някакъв начин го, не, го обяснявам. Не, аз го внушавам на хората и те ме разбират с много странни така, сетива, разбират изцяло кой какво искам да направя. И така, и то, и то става. Чукай да дърво. До сега, който съм правил, се е ставало. И беше едно представление, го преди 10 години, 15, по моя постановка, пак в пак, Владежки театър, също. То беше много силно представление, също. Още чекове изключително нещо. То е толкова жестоко истински и верен, че то, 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 просто те стърбят ръцете, просто си го представяш. Това, което съм поставила там, аз никога не съм го играл. Много исках да играя в очевание, беше така дойде, да че се наложи аз да го направя и, и аз да изиграя всичко, без аз да играя вътре. И така в момента има. Знаете ли, в режисурата има едно прекрасно нещо, че то, което виждаш, че вече не ти не си за това, защото първо не излезеш това. Ти си вече или възрастен, или млад, или такова, или такова. Но ти чувстваш, дълбоко чувстваш мотивите, вида на нещата при отделните герои. И чувствай ги, те са в ръчичките ти. И да почнеш да ги правиш, да ги редиш. Това е голямото. Ти го играеш, всъщност, ти играеш цялата пиеса. Не, не става да показваш на хората, да им показваш ко да играят. Не ти играеш същността и я внушаваш по някакъв начин и, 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 ти ще го изиграл всичко, значит, не само един герой. Тоест, в този смисъл те са е едно и също нещо. Само, че едното има друга изразност, тя да, да излезе от публиката. нали? Това е по-друго, малко, по-различно, ама иначе удоволствието е едно и също. И, и така треперенето и същата работа. Така че. Освен всичко друго, обичате да пишете. А, обичам. То само идваше. Да, не, в е, момента не обичам. <съща> Нищо не ви да в главата. Но имате издадени Да. Шест, Шест, да. Какво е усещането, когато застанете пред белият лист, всъщност? Ти... Излеете душата си на него. А, то е случайно стана. Вижте, то е въпрос на притискането. Ти си притиснат жестоко от някои неща. Имал съм такива периоди. Притиснат до невъзможност. Бях много млад за такова притискане, но ми се случи и благодаря на това, че това ми се случи. И така притиснат. А, както представяте си, как нещо вътре има нещо и си го натиснал и той скача. Излиза, и, каква течност ли там нещо. Той виж бам, излиза. И, е. Той избива в такова, нямаше аз бях малко сложен извън въобще театъра. Е, по време на нещо малко в кино така, ама така изолирано всичко, че не е за разказване. А това за мен е фатално, убийство. А той избива в това да, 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 да записвам неща. И те почнаха сами да излизат. Ма съвсем сами. От това, което става около мене. какви са хората? Ко... И това почна да излиза само. Аз не съм го мислил въобще. И никога не съм седнал. Да... А, освен когато имах поръчки. Примерно, рожден ден на един кой И имам е такива много. Много забавни, много смешни а, голямо така, удоволствие да на всички. И така, с шега, а, има и вътре много сериозни неща, но това е точно когато си притиснат. Притиснат е човек, който няма изкъс, Никакъв изкъс няма. И пари няма. Ти избива, но и. Това е. Това е просто е случка. Това е Може да се окаже, че никога не са, Може да не съм писал нищо. Пък и сега не ми се пуши, не ми се може, се напротив. Не мисля, не, не, ми идва нищо. Не. Мисълта ми е за с друго. Не, не ми се говори за какво е за ето мисълта ми. Ситуацията, през която преминахме, беше изключително трудна. Бяхме затворени в къщи. Усещахте ли се тогава притиснати? Как успявахте да изразите себе си? Не, не, дойде така. Ние сега сме притиснати. Сега сме също притиснати. И то много яко притиснати. А, но... А, в началото... А, бе, то ще мине, това ще... И полегко е, че поискаме да си преме, Аз лично... се хванах за главата, Викам, гледай какво стана. Така какъв, някакъв парадокс е това. Абсолютно е, но това да, е парадокс. Ние години наред играем драматургия от различни големи автори, западни, източни, всеки, в които разказваме за така да речем от между хората. Така да речем алиенация, Ау, дума. Сега дойде време, в което казаха отчуждението е задължително за да сте живи. Това е невероятно като случка в погледното философски и е безумно. Но това е, което никога в ми не, не, не е можело да му бъл... изкочи такава, такава идея, такава възможност да се появи никога. А то се случи. Аде. А. Та това искам да кажа. Да, това е да, това, това което, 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 се случи. Сега, аз разбира се, че губам, аз имах правил много голям етап, който няма да го да кажа тук. Защото той е много малко такъв е, мръснишки. Говоря за, за връзката ми, ме, между мъже и жената. Измислил съм, аз имам един проект, това бан. Вече съм Правилно, но няма да кажа как, Звучи все по-интересно. Как да има контакт не са, от метър и половина? Е как, как е възможно? Е как няма да ви кажа как, после ще ви кажа. Добре, после. <laughs> Ние работим върху промяна на природата на човек. Няки се гледаме... Няки... Денът, в който трябваше да спрем да играем, трябваше аз да играя това моето последно представение. Аз, Фойербах който го играх миналата година тук на да Валенс, която, Той е един. Не е моноспектакъл, ще има, има, има партньори, двама, но е а, едно себе разкриване на един човек, един артист. Така да обръщащо всичко, Те е така наопаки, всичко жестоко. А, нещо много силно за мен и, и така изчерпащо си темата за човека и, и времето, и изкуството, и другите, човека и всичко, много Неговото отписване, за други време. Жестока писа. Трябваше да играем вечерта и казаха, стоп, повече няма да играем. И който кога, никой не знае. С каква надежда живеете? С, -с, С хуба, какво мечтаете? Какво предстои? Е, това мечтае да се върне на да хората, да се върнат хората в залата, да продължи както си е. Викат, е, вика, то ще всичко да се промени. Кой ще се промени? Нищо няма да се промени. Нищо няма да се промени. Само хората ще станат по-неприятни. Те са шокирани и се държат недобре. Общо взето. Като махнем примерите, които ги дават. <съкъм> за чудесно действие човешки, които са естествени, да е така, при такива бедствия, но, каку, повечето е така някакси не е много приятно. Срещаме се с вас в рамките на 28-то издание на Международния филмов фестивал Любовта е лудост. Каква е ролята на любовта във вашия живот? Ми да се лудост. Тя се лудост. Тя винаги някакси ставате ни работи, но ти продължаваш да си луд. каквото и да стане? тази ужасти е истинското състояние на душата. Без нея не можеш. Когато усетиш, че нея я няма, тогава са най-мрачните моменти за, за живота на човек. Обеден съм в това. Какво повече да кажеш? да и бългът, Защо сте държавни? Защо мълците? Защото ви обичам. <съща> Прекалява се, че... Срещаме се с вас броени часове, след като ви бе връчена наградата за цялостен принос. Каква равносметка си правите? Е, да, такова е. Такова е. Адреналинова е възвишено. <същ> не, много ми много беше приятно. Аз не, не знаех, не очаквах за тази награда. Да Последно ме ми казаха, а, е, ти така и е, така, ела тук. аз съм си тук, върна съм си. Бабро, има нещо за те, Сашо Гроздев ми каза. И към ко, а, е, наградай се за какво? О, ми ще го отписват или? Защото <същ> ма и тапи си правим. Не, това е шега от моя страна. Няма такова нещо. А, но понеже, нали, като кажат творческия път, има нещо кривичко, как творческия път. То е верно. Аз като се сетя, те много филми. То много, много, много. Стой, да, колко са, да знам колко са. Е, ламбо си, бях памет. да прости, това беше най-много. Ние сме един Да. други думи, Животът ни в изкуството е бил истински. Така, доколко е плодотворен, някъде е много хубав, някъде не сме постигали както трябва, но е истински, много, много очарователен. И това е истинския живот. И затова искаме да продължи тази работа, колкото може повече.